В регионалната библиотека Петко Рачев Славейков се проведе тържественото награждаване на ежегодния конкурс «Моят роден град». За 22-ти път Регионалното управление на образованието, град Велико Търново и Регионалната библиотека обявиха над преварата за детско-юношеско творчество в областите литература и изобразително изкуство на тема «Образи и картини в творчеството на Емилиан Станев». Тази година партньор в инициативата е Средно училище Емилиан Станев в Велико Търново. До 10 март 2022 година организаторите събираха творбите, а на 14 март бяха предадени за журиране. Искам да пожелая тази пролет да бъде една мирна, здрава и слънчева, а ние да сме съпричастни и да помагаме на децата и семействата, които са отдели от Украйна. И бих искала да цитирам една от множеството знакови мисли на академик Емилиан Станев, където той казва: «Колко е трудно за човешкото сърце да обича света и същевременно да знае ужаса на битието. От това идва най-голямата скръб и колкото и да е чудно, най-голямата човешка сила». Както казах, тази година отбелязваме 150 години от рождението на майстора на художественото слово Емилиан Станев, пред който се прекланяме заради силата на творческата му еманация, заради красотата и духовността, с която насити съвременната българска култура и значимото литературно наследство, което ни остави. Чрез неподражаемото си перо и цялото си творчество, Емилиан Станев завоева уникално място в сърцата на читателите. Искам да кажа също така, че този конкурс не е самоцелен за имиджа на библиотеката и за имиджа на регионалния инспекторат или на общината. Този конкурс има добавена стойност, а добавената стойност е развиване на творческите умения на младите хора. Затова отново искам да цитирам думи на писателя, че всяко живо същество на този свят и най-малкото си има лъче, което е непобедимо. Пожелавам на нашите малки участници и на по-големите от тях, пазете вашето ъгълче на таланта, развивайте го и бъдете непобедими. Пожелавам вам успехи на участниците за напред. Бяха журирани 134 творби, от тях 23 поетични и прозаични произведения, 109 рисунки и 2 проекта, от които бяха отличени традиционните първо, второ и трето място във всеки раздел и съответната възрастова група. И тази година организаторите наградиха участници със специални и поощрителни награди, а също и за оригиналност. Има отличени преподаватели за активно и устойчиво развитие. Традиционно се включиха и творци от Велико Търново и близките населени места. Организаторите бяха подготвили музикални изпълнения, съпътстващи мероприятието с съдействието и партньорите в тази годишното издание. Излъчването на награждаването в конкурса е част от събитията, съпътстващи 40 годишната от създаването на училище Емилиан Станев в Велико Търново. За тия 40 години обаче училище Емилиан Станев стана неразделна част от културния пейзаж на Велико Търново. И неговите възпитаници и днес чертаят параметрите на духовността на нашия град. Така че аз съм горда, че точно аз представлявам училището в момента, в който то прави своята 40 годишнина. Надявам се и на следващите 40 да успея да дойда и да участвам в празненствата. Благодаря на всички, които участваха в този конкурс, наши и не наши ученици. Най-вече им благодаря за интереса към творчеството на Емилиан Станев, който е знаков автор за Велико Търново. Затова не е случайно, че днес, точно в навечерието на празника на нашия красив град, сме се събрали тук, за да обявим резултатите от конкурса. На добър час на изложбата и още веднъж поздравления за всички участници.